са тихи, но оттекват в сърцето, сякаш са грохот. Рано е, безумно рано, а тя вече е измила лицето си от нощните грехове и е готова да те посрещне. Тази блудница, запазила спомена за паденията, възходите, любовите, победите на толкова поколения. Главната. Коя е тя? Каква е тя? Къде е тя? Попитайте някой пловдивчанин и той веднага ще ви запознае с нея. Ах, тази приятелка, опънала с нагата си от Марица до пощата. Колко тайни крие тя, колко възможности предлага. Как си играе с времето, сякаш му е господар. Чудиш се какво да правиш. Ами иди на главната. Нещо ти е тъпо и не откриваш приятели? Давай на главната. Искаш да убиеш малко време? Иди на главната. Само че при нея времето никога не е убито, а складирано, запечатано в камъка на спомените и историята. С нея никога не ти е тъпо. Там са хората, приятелите, познатите. Вървиш по главната и току ти се усмихне познато лице. Повикате нечий глас, шеметно. Само с нея, при нея, по нея времето сякаш забавя своя ход и спира. Завърта се шеметна, шарена въртележка от хора, цветове, музика. Преди време ми разказаха за един пловдивчанин, тръгнал на горбет за Италия. Всичко му било отредено. Той бил желан там, тъй като бил професионалист в своята област. Та тръгнал той, стигнал до Белград, слязал от автобуса, уж да си почине малко, а пред очите му тя, главната, тази фатално изкусителна стара дама. И какво си мислите, че станало? Ами не устоял, върнал се и право при нея. Срещнали го приятелите му и го питат: какво става, бе, пич? Що си тука? А той: не мога, бе, майна, не мога да си представя, че вечер няма да ходя по главната. Та и аз така. Все нещо ме тегли към тая приятелка. Знам, че винаги ще я намеря. Знам, че тя неотменно е там, сутрешна и чиста, нощна, лъскава и разгулна, следобедна, тиха и ласкава, вечна. Обещавам си, че където и да ходя по света, един ден ще се върна при нея. За пловдивчани главната не е просто географско понятие. То е Орис. Чуваме нейното име още от малки, още невръстни ни запознават с нея. Повървите ли по нея, няма начин да не усетите стъпките на хилядите, вървели по нея преди вас. Отклоните ли се от нея, има опасност да попаднете в капана. Щракне ли резето, измъкване няма. Уличките му са магичен лабиринт с шарени флагчета, множество кафенета, ателиета, работилнички. Иска ви се, не иска ви се да се махнете оттам, спасението отново е главната. Вървите към минарето на джамията и сте при един от основните й органи – джумаята. Стигнете ли там, пред вас застава с цялата си вековна категоричност римския стадион. Чувате ли вече звъна от отминали битки? Казах ви аз, че главната пази много тайни. Протегнала ръка към Стария град, тя ви приканва да го разгледате. Тръгнете ли по кълдърамените мускаци, ще се озовете сякаш в друго време и пространство. Пъстрите възрожденски къщи ще разкажат историята за творци и художници. Ще се докоснете до дух, който го има само тук. Искате да отнесете нещо от него със себе си. Не можете. Можете да снимате, да гледате, да пипате. Но вълшебство на мястото остава тук. Само тук може да го почувствате. Да усетите шеметната омая на тепетата, от които се вижда ширналият се недлъж Пловдив. Да минете под Хисар Капия и да се озовете сякаш в друго измерение. И изведнъж, тъкмо си мислите, че сте преуморени и преситени. Да попаднете на античния театър. Пловдив е неуморим и неизчерпаем, когато иска да се похвали. Ако затворите очи, бихте могли да видите невидимото, да станете свидетел на някоя древна трагедия или пък да чуете как две пловдивски кокони си клюкарат. Слизате от Стария град и пак сте на главната. Този път сте закопчани на копчетата. Може да поседнете на тях и да си починете. Пловдив е неуморим и има още изненади за вас. Тръгнете към пощата. Там ще видите плочката на излъганите. Намира се точно под часовника на пощата. Тази плочка винаги си сменя мястото и само този, който е чакал излъган на нея, знае къде е. Под часовника на пощата са се уреждали и все още се уреждат срещи различни поколения.
Лошото е само да не попаднете на плочката на излъганите. А сега заедно да тръгнем към Цар Симеоновата градина. Прекрасна, аристократична, романтична, сборище на малки и големи. Разходката е от море и свежест. Вървейки по нея, неусетно стигаме до фонтаните. Да, същите пеещи фонтани, извили светещи езици към небето. Малки бляскави пловдивски светлинки, свалили звезден прах от небесата. Нощ е. Пловдив не спи. Главната е пременена и готова за живот. Улични музиканти свирят и канят на танц. Милю, този наивен ласкател, надава ухо и се усмихва. Капана е приютил в лабиринта си новите хипита. Старият град е станал дом на двойките влюбени. Тепетата бдят над този древен град, а Марица все тъй тихо си тече, създавайки усещане за вечност. Как да си тръгна от тук? Как да не остана? Как да се разделя с приятелите си, за които Пловдив е бъдеще? Пловдив е магия. Пловдив е едно място, в което не мога да си представя, че ще го напусна, но все някога ще стане. И след като се върна, аз ще помогна тук, ще предам това, което съм научил, където и да е, в чужбина, Азия, Африка. Аз ще дам нещо от другите народи и ще дам нещо на другите народи, което съм взел от тук. Това е мотивация, това е живот. Пловдив е един прекрасен град. Аз не мисля да го напускам. Семейството ми, приятелите ми, всичко е тук. Има реализация в Пловдив. Израснала съм тук и по никакъв начин даже не съм се замислила да го напусна. Искам тук да уча, след това да работя. Пловдив е един древен град, изпълнен с вълшебства и много красота. Всичко тук става много бързо, всичко е много красиво и много се радвам, че аз съм част от този град. Никога не мисля да го напускам и мисля тук да се реализирам. Тук могат да се видят много неща. Старият град, центъра. Всичко е изпълнено с вълшебства, с много приятни хора, много приятни и красиви места, на които може да ги споделим с приятели, близки, роднини. Пловдив е един наистина красив град. В него се събират изключително много култури, изключително много народи са минали оттам, но все пак градът не е със стара душа. Той има и младежки дух в него. Изключително много потенциал има за развитието на младите хора и особено на хората като мен, на изкуството. В него се събира старото и новото и се създава една наистина фюжън обстановка с изключително различни и многообразни култури и многообразни субкултури. Бих искала да се върна, може би, в този град и да продължа развитието си тук. Пловдив е един невероятен град, който дава изключително много възможности за развитие на младите хора. За мен Пловдив е един красив град. Никога не бих искала да го напусна. Той е невероятен, пълен е с всякакви изненади за всеки ъгъл. Няма да сбъркате, ако отидете на тепетата на Пловдив. Там се вижда цялата красота на този прекрасен град. Така е. Пловдив е един много разнообразен град. Всеки ден научавам нови неща за него и той не спира да ме изненадва. Тук съм едва от 3 години, но имам чувство, сякаш съм тук цял живот. За тези 3 години Пловдив се превърна в мой роден дом. Аз много харесвам и обичам Пловдив заради това, че
Той е един много слънчев град, изпълнен с много слънчеви и усмихнати хора. Смисъл, където и по която и уличка, малка или голяма да минеш, дори да видиш някой непознат, когато му се усмихнеш, той винаги ще ти върне с една усмивка и аз сигурно вярвам в това, че една усмивка може да оправи деня на някой, а в Пловдив просто едно усмихнато място, пълно с позитивни, креативни хора, които са навсякъде. И просто красотата на града ни е незаменима. Не съм я виждала другаде и не бих я заменила за да ида някъде другаде. Да. Пловдив наистина е един уникален град. Той може да не е моят роден град, но аз го обичам като такъв. Мисля, че тук има всичко, което се нуждае един човек. Дори когато завърша да замина за чужбина, след някоя година аз наистина бих се върнала тук. Не бих го заменила за нищо. Красотата на Пловдив като цяло и красотата на България не може да се замени с нищо друго. Този град ти дава абсолютно всичко. Когато искаш да се осамотиш някъде сам с мислите си, можеш да отидеш на някой тепе просто или тук в градската градина, да седнеш на тревата с една книжка. А когато искаш да си сред хора, просто можеш да минеш по главната улица и да срещнеш като цяло най-различни хора, личности, да. Едно огромно вдъхновение, което всеки ден те кара да се усмихваш малко повече. Винаги има възможности за развитие, за начин. То просто намира начин дори в най-тъжните ти моменти. То помни моментите, които си тъжен, моментите, които си щастлив. Може би Пловдив, освен че е града, в който съм родена, той е възможно най-красивия град, който познавам. Била съм в доста градове и това, което виждам в Пловдив, това е нещо наистина толкова красиво, толкова естествено. Там никога няма да спира да се развива, въпреки че ние вероятно някой ден ще идем и то никога не спира и точно това е красивото. До някъде те натъжава, че няма да си жив вечно, защото никога няма да го живееш до края, обаче това му е красивото. То никога няма да спира да се развива за теб, обаче има моменти, в които ти се чувстваш толкова специален за този град, толкова уникален. Това е Пловдив, щастието, то се вижда. Туп, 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 туп. Това не са стъпки, това е сърцето. То се тревожи да не си тръгне от тук. Сърцето. То е родено от този град. То бие с ритъма на Пловдив. Оставам, оставам, оставам. Завинаги в Пловдив. Където и да съм. Завръщам се в Пловдив. Пловдив.